Пострижи се, мръдна хубаво. Това. Ба, даже се види малко надписа, бе, човек. Виж. Не мога да се почти, чакай надолу горе. Тама не? Минава някой. Двама. Дъба от рума. О, това е снимай, че не слизам. Сега. Пострижи се, бе. Не е монстър. Ба. Дай го. И ти, като затворим уста. Атко. Погледни ма. Олеле! Снима ли го? Не, на клипчи. Чай сега пак ще го такова. Той бати погледа в караса. Ти мога го изрежеш, значи.